Продължаваме от студиото на Делници. Сега казвам добър ден на господин Георги Георгиев. Добре дошли, господин Георгиев. Добре заварил. Радвам се да ви видя в нашето студио. Сега ще говорим за една партия, политическа партия, Българско национално обединение. Аз си признавам, че почти много малко неща знам за вас. Вие сте председател на тази партия. И сега, за да ни убедите в правотата, че все пак трябва да има и такава политическа формация, искам да я представите пред нашите зрители. Да, разбира се, благодаря ви отново. И добър ден отново на всички зрители. Веднага бързам да кажа, да, тя е нова, до толкова доколкото отново нашумяваме сега. Иначе като съдебна регистрация, тя е регистрирана 2014 година. През март месец, така че вече правиме 2 години. Но пък и преди това го съобщихме, че когато му дойде времето, тогава ще се чуе за нас по-сериозно. През това време, да разбира се, си бяхме ангажирани да си правиме нашите структури. Чувствате ли се вие така щастлив, че сте председател на една такава партия? Каква е нейната структура, какъв е членския състав и какви са основните мотиви, които ви ръководиха при реализацията на идеята за партията? Разбира се, тя се породи съвсем спонтанно от факта. Ние се организирахме още 2013, когато бяха протестите, ако си спомняте, за тока. Вие и тогава сте я регистрирали? Да, от тогава започнахме нашето учредяване от 2013, иначе 2014 март месец излезна съдебното решение. Но основата е ясна защо се създавахме. Когато все се надяваме на различни чужди месии, все някой да дойде така в кавички да ни оправи, решихме, че не намираме доверие в нито една. С какво ще бъдете по-различни от всички политически формации? Ние сме различни. Самия факт, че при нас предимно са млади хора и специалисти е достатъчно само по себе си, но това, което ни прави, може би, различни е и това, което липсва на политическата сцена, е една проста дума – чуваемост. Политиците сякаш не чуват своя народ. Това е хубаво, но за да почне да става това, трябва да се направи, струва ми се, една пълна ревизия на всичко, което е било. Всеки да си получи заслуженото и, както и вие като нова партия от млади хора, да тръгнете малко на чисто. Да. Така се губят нещата някъде. Съгласен съм за ревизията, макар че последните 5 години... Не е точна думата ревизия, да, осмислене на всичко. Просто последните години се спекулира много от други формирования, ревизия, пък съд, пък ясно е, че това не може да стане, но ревизия до толкова, доколкото да осъзнаем грешките на досегашните управляващи и да се учим от тях и да променяме това, което Колко членове имате? Това винаги хора са ни казвали да не определяме точна бройка, но само ще ви кажа, че по закон, когато бяха 5000 члена, които трябва да се наберат, това беше преди 2 години. А в момента мога да кажа, че само за последната седмица имаме 10 града, в които са се учредили хора при нас. Последните месеци много ускорено идват хора при нас, идват структури от Атака, от ГЕРБ. Вие да не се окажете явлението на предстоящите избори. Силно се надяваме хората да ни гласуват. Предстоящи избори, не тези, които са сега, нещо друго. Доколкото аз си спомням, вие бяхте ли в тази група, която отричаше строежа на АЕЦ Белене? Не сме били в нея, но това, което мога да взема отношение относно АЕЦ Белене с няколко изречения, понеже то е много детайлен въпрос, но все пак да изразя и нашата позиция. Дали трябва или не трябва? Трябваше да бъде построен. Но на днешен етап вече ще е адски. Ние вече сме в ново поколение. Хората отиват вече на Марса. Дали след 10 години, ако бъде да строят атомни електроцентрали? Трябваше до сега да са готови нещата. И те първа да се възползвам от тази някои големи държави те първа започват да строят. Така е.
Никак не е зле, но вече пък на пазара има много и фондация Кеше, ако сте запознат с нея, те подариха на света безплатна енергия вече. Вече живота се ускорява толкова много. Това звучи малко футуристично, безплатна енергия. Звучи, но е факт. Няма безплатен обяд. Напротив, факт, вече нещата са направени и има ги. Тази фондация точно с това е известна. Ами да, хубаво. Съществуват много по-нови технологии вече и след 10 години, нали, или 8, както го казаха, че е нужно, за да се построи, може би 10, докато влезне в експлоатация. 2020... Нов източник на енергия. Сега прочетох, че българин, примерно в Китай, е направил някакъв генератор за зареждане за електроенергия в дома. Там 7-10 кВт. Еднократно се зарежда в мрежата. Отказали му на човека тук регистрацията, той отишъл в Китай и го направил и вече почнали производството. Със сигурност. Да. Добър ден, момент. Добър ден, господин Колев. Чуваме ли сте? Да. Ами, да ви кажа, обяснен съм от това, което разбрах с нощи, като гледах тези учредители на партия доста беше. Каква беше? Доста, да. Вие преди малко зададахте въпроса на господин професора на къде ще отива България. Ами той, турският посланник, отговори, каза, ние тук сега дето се намираме, това е територията на нашата държава. Турският посланник в България, не знам дали обърнахте внимание. Да. Може ли такова нещо да се говори, един турчан да говори в България, че това е негова територия? И представете ли се, ако в някоя друга държава, някой български посланник в Турция, да речем, беше казал, това е нашата територия. Този трябва да се обяви за персона нон грата и да изчезне колкото може по-бързо от тази държава. Ето отговора, дето зададахте въпроса на господин Петков, какво ще стане след Панама Гейт. Панама Гейт, тако чудо за 3 дена. Ще мине, ще замине. Обаче този турския посланник, дето и тук, той и си търси там мотивите, за да направи България, да я вкара в Турция, турска държава. Персона нон грата. Предайте го това негово обращение или негово изказване, то на турски го каза, за да го чуят тези, които командват България. Те затриха страната. Благодаря ви, господин Георгиев. Вие знаете за какво става въпрос. Вашето отношение е все пак млада политическа формация, в която се говори за национално обединение. Точно така. Би трябвало да имате веднага отговори по тези въпроси. Да, продължавам само във втора част, освен че идват доста хора при нас и структури. Също така около 17 в момента са неправителствените организации, които са заявили желание да се обединят и влеят при нас, което говори много добре за отрицателно време. Се случиха нещата отделно. За господина, който се обади, искам да му благодаря и да изнеса нещо от нашата кухня, може би сега за първи път, което не е факт. Ние по-миналата седмица написахме едно отворено писмо, което е качено на нашата Фейсбук страница до всички медии, съответно и до прокурора, относно Хелзинския комитет. В момента до края на тази седмица ще внесем отново с доказателства, което се подготви от моя екип, против регистрацията на незаконната ДОСТ и специално за техните финансирания, като започнем. ВМРО се обявиха вчера всъщност, извинете, също казаха, че не трябва да се получава този факт, регистрация на тази партия. Може би това ще разбуди духовете в България. Ще има някакво движение и на политически формации и партии. Всъщност аз исках да ви попитам къде точно се намирате вие. Ляво, дясно, център или на друго място? Веднага ви отговарям. Преди Нова година в мое лице партията беше поканена на най-високо държавно ниво в руския парламент. Виждате снимките. Съответно ме направиха и член на руския евразийски кластер. В момента моята партия е така ориентирана в ляво, но това, че някой ми е гласувал доверие, не означава, че ние сме ляво или дясно. То вече в България не се знае всъщност кое е ляво и кое е дясно. Истината е, че
да не звучи така популистко, но истината е, че ние сме за България. Край на краща трябва да има някой човек. Докато хората не видят реални действия. Точно затова ние показваме действия в този етап на нашето развитие като партия и за нас нито една политика, дали ще е лява или дясна, важното е да е в интерес на държавата. Така че в никакъв случай един добър политик не трябва да се ограничава ляво или дясно. Добър ден! Добър ден! Господин Колев, аз също слушах турския посланник и се питам, защо и този път Местан остана чиста вода не напита? Смятате ли, че това, което каза посланника, не е било договорено с Местан? И се питам още, дали турския посланник не смята и моя дом за турска територия? И защо Външно министерство мълчи? Как не ги е срам? Тези хора имат ли морал? Моите приятели, нашите приятели турци, еди какво си. Абе тия хора нямат представа от държавничество. От нищо нямат представа. Направете нещо, журналистите, не знам кой вече, какъв вой да дадем, до небето ли да бъде. 2000 джамии в България, 1000, как се казват хатесните там? Имами. А пък ние имаме много по-малко. Скромен брой български свещеници. Да. На какво прилича това? Трябва да ви кажа, че Волен Сидеров отдавна говореше за всичко това, което става сега. Никой не му обръщаше внимание. Хората си гледат как да забогатяват, какви пари ще взимат, къде и какво ще строят. Никой не се интересува от българщината и от българското. Направете вой, ако трябва. Знам какво трябва. Това, госпожо, могат да го направят всички, в това число и представителите на Българско национално обединение. Трябва наистина да се вземат конкретни действия, защото само с планове, програми и речи няма да стане. На мен ми е пределно ясно, че на хората им е писнало от всякакви политици. Да. Ясно е също и, че няма и държавност. Това е ясно. Затова се случват и такива неща. Дали ще е американският посланник, дали ще е турския, дали някой друг ще... Те ни удариха тази държава на някакъв, как се казва, на отворен двор. Раздържавена, всеки си прави каквото се иска, няма наказаност, няма отношение. Ясно е, че нашата държава представлява една, ако мога така да оприлича, една изгнила каштурка вече с кирепич. И за мен е ясно, че няма смисъл първо се опитваме да оправяме едната стена или другата, да я залепиме. Всичко трябва да бъде изринато с основи, да положиме основите и да започнем да градиме това, което е нужно. Добре, как може да се постигне? Това звучи много добре, което казвате. В нашата програма... Но програмата вече трябва да бъде направена по друг начин, господин Георгиев, струва ми се. Програма с конкретни срокове и дати. Съгласен съм. Защото така общите програми, наслушахме се, нагледахме се. И с това сме пределно ясни. Ясно е, че нито искаме спекулираме с болката на хората. Да. За мен има, както се казва, лозете не ще молитва иска мотика. Да. За мен трябва да се спрат наистина с всичките тези приказки, пък идеи за реформи, пък проекти, пък чакаш, пък наистина трябва да се захванеме от самото начало. Истината е много проста. За съжаление, нашите така наречени политици усложняват всичко. Нещата са много прости. Вие искате и мислят те да бъдат намалени? Да. В парламента. Това трябва да стане с Велико народно събрание. Не е много голям, сложно, да. Ясно е. Много хора това го направих като популизъм. Да, в условия на криза и ние предпочитаме да са 120, да не са 240. И то в условия на криза. Вие представите ли се при 120 депутати, с колко депутата ще се вземат решенията в българския парламент? Да, с по-малко. Представите ли си колко лесно могат да се купят 30 души, а не 100 и примерно 10? И това сме го анализирали и мислили, и затова смятаме, че не е толкова важно дали ще бъдат 240. Важното е да бъдат българи, мислещи за националния интерес, както вие казвате. Говорим. Ние до сега не видяхме нито един политик, нито една формация. Да, има някои, които говорят, правят, но така или иначе в парламента и само с приказките си останахме. Какво се случи с господин Сидеров, който госпожата говореше. И той отначало дигаше джабала
да си върнем българския златодобив, пък в един момент му се затвори устата. Дали не е имало нещо, не мога да кажа, но какво се случи? Защо не внесе проект това нещо да се случи? Добър ден. Ало? Добър ден. Добър ден. Слушаме. Господин Колев? Да. Искам да се обърна към младия политик. Георгиев ли беше? Как беше? Да. Той е бил в Русия, нали? Точно така. Може да коментирате защо 80 рубли станаха вече $1? Искам това да коментирате и благодаря ви предварително. Не съм финансов анализатор, но всички е ясно, че нещата се получиха и заради санкциите, които се налагат върху Русия, и заради петрола. Понеже рублата е вързана към долара, затова се получи тази спекулация. И наистина аз, когато бях декември, края на декември, наистина бяха 80. Те винаги ще имат проблеми тия държави, но ние да се върнем в нашата си държавичка. Да. Сега какво предвиждате? Ето, предстоят избори. На този етап само за президент. Но може би ще има в най-скоро време и референдум. Знаете, Слави Трифонов представи своите подписи, които са валидни и парламента трябва да вземе решение как ще формулира тези въпроси. Очаквате ли да се случи нещо след този референдум? Както се казва, ако референдума и избора променяше нещо, щяха да ги забранят. Става въпрос и за изборите. Да. Това в контекст на шегата. Надяваме се по закон, че би трябвало да бъде прият този референдум и че, както Слави се закани, ще направи концерти пред парламента. Успех му пожелавам, но той, разбира се, имаше много критики по неговите 7 точки. Една но той самия каза, че наистина, нека хората да определят дали да се намалят броя, дали да има електронно гласуване и така и така. Да. Аз това нещо, което го съобщих наскоро и в една друга медия, е, че и ние се радвахме много да има електронно гласуване, но за съжаление имаме информация, която в момента е подадена от високо ниво към нас. Софтуера, който ще бъде ползван сега за електронното гласуване и ще бъде въведен показно, нали, с цел на президентските. Експериментално, точно така. В момента вече е готов софтуера и е готов за манипулация. Супер лесно, гарантирам го. Разбира се, не мога да докажа думите си, но... Добре, защо трябва да правим избори тогава? Затова... Просто ви казах, истината е едно. Дърво, което не дава плод, бива отсичано и хвърлено в огъня. Само това мога да коментирам. Добър ден. Добър ден, господин. Аз съм от Пловдив и първо съм завършил машино-електротехнически институт, 5 висши математики, второ финанси, държавен вуз, правен факултет. Казвам ви, за да знаете, че имам изходни позиции. И много се радвам така, че този човек, младият, така разсъждава и дава изкореняване на злото от дъното. Така. Той има вече радикален подход, който неминуемо, че трябва да се направи. Всяко забавяне води до задълбочаване. Накрая държава ще фалира, Битер, Гърция ще стане. А ние нямаме възможност нямаме ресурси да се възстановим. Гърция има там огромни плажови, огромни индустрия има голяма. А ние как ще се възстановим, ако гръмнем като Гърция, не знам. Но аз исках да ви питам. Вие като БСП сте сега. Вие БСП ли сте, да? Значи толкова време никой икономист не обясни защо са вредни офшорните зони. Това го пише в учебника по икономика за 12 клас в техникумите. Има специална глава за офшорни зони, икономическите техникуми. Там се обяснява много точно и ясно, директно, защо офшорните фирми са вредни за държавата, в която функционират. Защото единствената тяхна цел е да укрият данъци. Да укрият печалби, данъци. Извинете, господине, ние го говорихме това нещо с професор Кръстю Петков до преди половин час. Всички тези проблеми ние ги разисквахме, той ги обясни надълго и на широко, точно за това, което вие говорите. Явно сте включили по-късно телевизионния приемник. Все пак ви благодаря за обаждането. Не сте БСП, нали? Не, в никакъв случай.
Да успокоим нашия зрител. Не, в никакъв случай. Българско национално обединение се казва нашата партия. БНО съкратено. Да, какво е вашето отношение към проблема с бежанците? Към бежанците ние още преди повече от година и половина изнесохме нашето становище в момента, но в случая ситуацията ескалира и все повече и повече прииждат към нас. Ние изхождаме от позицията, че трябва да бъдем хумани към всяко едно нещо. Ясно е, че тези хора не от добро идват насам, но същевременно пък една силна и здрава държава не може да осъжда хора, които пък са решили, като Динко, примерно, да пази нашите граници. За съжаление, едно правителство и една държава трябва да има сериозно отношение към това нещо. Какво е отношението към Динко и неговите приятели като позиция ваша? Може би лична и може би партийна? Лична ще изразя, не мога да се ангажирам от моя екип като идея, но ясно е, че момчето след като, както се казва, става национален герой, дали е преувеличено или не, мога единствено само да кажа, че в едно от писмата ни до Хелзинския комитет, които за нас е отново антиконституционна представителство. Написали сте антибългарска организация. Точно така. Да. Защото тя винаги защитава правата на малцинствата. Какво се случва с продажбата на булки, които са на по 11 и 12 години, защо там не се случват нещата. То е доста дълго описано и до главния прокурор, така че мога да го разискваме. Писмото е доста голямо, с много препратки. Но специално за бежанците, това, което можем да кажем е, че за Динко тръгнам да говоря. Това, което този човек направи и реши да вземе правосъдието в него реши, мога само поклон да направя пред него и адмирация. А това, че те първо искат да го съдят, за това, че е влезнал в някакви правомощия, в никакъв случай. Това, което той направи е показател, че това нещо ще се случи. Те вече започват да ескалират нещата. Рано или късно тази нагнетена енергия, която има към политиците, ще се взриви. Това е човека, който е началото на ситуацията. Той много добре го показва. Когато няма държавност и няма военни, които да пазят, или полиция, която да пазят, ние самите се взимаме в ръце и си решаваме проблемите. Защо? Защото няма държава. Да, много е остро. Писмото ви е много сериозно, адресирано до авторитетни български институции, но мислите ли, че ще има някакъв ефект? Остава ни само да бъдем оптимисти. До този етап не видях нито едно адекватно решение на българския парламент, на българските политици, така че се съмнявам, че и този път ще има някакви адекватни. Какво ви е отношението към неправителствените организации, по-конкретно към някои от тях? Имате предвид точно някои от конкретните неправителствени? Примерно Хелзински комитет, специално към Америка за България и така нататък. Когато живеем в демокрация, всички хора са свободни да изразяват себе си, да се учредяват и така нататък. Но когато... демокрация ли живеем? Това е интересен въпрос. За съжаление, в България няма народовластие. И ние точно и за това се бориме да се устои поне една точка от Конституцията. Това е член 1 алинея 2, че властта проистича единствено и само от народа. Добре, сега ще излъчим реклами и след това ще продължим. Продължаваме с Георги Георгиев, председател на политическа партия Българско национално обединение. Сега, господин Георгиев, пред мен е вашето писмо, което е до главния прокурор. В него се визира Хелзинския комитет. Говорихме за него. Много е дълго писмото. Нямаме време да го изчетем цялото в рамките на нашето предаване.
Но да кажем няколко думи за структурите. Вие чухте и нашите зрители, докато бяхте в гримьорната, те са възмутени от вчерашния конгрес на новата партия ДОСТ и това, което говориха турски представители. Как ще се справите с този регион на страната, защото там е доста сериозно? Не напразно така се казва нашата партия Българско национално обединение, защото първо сме отворени към всички, без значение от тяхния етнос и принадлежност и самосъзнание. Важното е основното да се определят като българи. За всички останали, които се определят като някакви други, нека да се ходят там, където се чувстват. Не искам да визирам аз нещата, визирам този регион на държавата, който е най-засегнат от тази агитация, радиостанции, и така нататък. Ясно е на всички, че ДПС до сега спекулираха със страха към своите избиратели, които повечето от тях са мюсюлмани. Но мога да кажа от първо лице, че в момента сме на едно турне, в което може би в седмицата поне един град отиваме. Говорите политическо турне. Политическо турне. После ще говорим и за актьорските турнета. Разбира се, но мога да кажа, че така е премесено така с лек елемент на шоу. Имаме си гайди, пееме си хубави народни песни. Така ли? Точно така, даже имаме снимки, които са поместени на нашия плакат. И може би от това вече ги е страх и доста, дай Боже, да не се очередят. Доколкото аз разбирам, вие привличате потенциални техни симпатизанти при вас. Не само, че привличаме, вече има структури, които са при нас. Така ли? От ДПС, да. Това мога да го заявя. Имаме градове, в които мога да твърда, че доста симпатизанти вече имаме, но така наречените родопи, мога да кажа за тях, не напразно, за да покажем, че сме национално обединение. Да, точно това е националният събор, който всъщност се надяваме, че ще успеем да го направим. Той ще е края на месец август. До тогава се надяваме нашата политическа формация България е събрана на едно място. Точно така. Това ще бъде едно страхотно турне, в което язовир Батак, местно Студенец, където ще има така много надпявания с гайди, надсвирвания, борби, риболовия и така в продължение на 3 дена ще се веселиме, както се казва. Надяваме се до тогава да сме събрали така сериозна популярност. Вие много отрано сте подготвили плакат, всичко. Трябва да сме готови, защото организацията не е малка, да събереш така доста ансамбли. За това ще говорим август месец. Да, живот и здраве. Добър ден. Ало? Да, добър ден. Добър ден, господин Колев. Слушаме ви. Всичко е много добре. Браво на младежа, браво за гайдите, браво за той, браво за всичко. Ама защо не го попитате? Тия турци, които идват гости, да не казвам кой какъв е, по длъжност, кой им дава това право да се разпореждат с нашата територия? Защото за това не ми говори този младеж. Ама ние говорихме и по този... за какви събори ще прави, какви гайди. Чакайте. И той е външен министър. Какъв външен министър? Ние нямаме външен министър. Сега оставете го, колеги. Искам да ви кажа нещо друго, господине. Говорихме за това в първата част на нашето предаване и господин Георгиев изрази много ясно своята позиция относно това. Плюс това говорим сега и за изграждането на техни български структури в регионите, в които по принцип, както казаха вчера, се говори турски език. Точно така. И затова смея да твърдя, че доста част и от родопите, дори от Кърджали имаме очудващо, там пък от партия Атака идват пък при нас. Една отцепила се структура. Така че надяваме се, че хората започват да виждат в нас хора, които можат наистина така със силна ръка да се преборят с това статутство, което вече толкова години никой не може. За статутството говорим години наред и нищо не се случва. Да, защото няма нито един, който да си възложи в съзнанието, че дали да ще оправи, дали ще стимулира икономика или нещо. Просто на тях съзнанието им е насочено в другата гледна точка. Как
да се облагодетелстват. Ако на друго място им беше радвам, насочено че вие съзнанието... сте така млада партия с млади членове и това е свежата кръв в българския политически живот. Дали обаче ще се умеете да запазите порива си? Със сигурност ще има много вълнение, много бури по нашия път, особено колкото повече ставаме по-силни, толкова и по-сложен ще ни бъде пътят, но пък който го е страх от мечки да не ходи в гората, или който не иска да го вее вятъра, да не се качва на... Няма и да има мечки, то не останаха дървета в гората вече, така че... За съжаление. Но да... Още един въпрос към вас. Добър ден. Ало? Да, говорете. Добър ден. Първо, Христо Маринов се казвам. Да. Искам да поздравя Георги Георгиев с много добрата му инициатива и да го поддържа и да не забравя, че единственото нещо, което България и българския народ трябва да направи, и това трябва да бъде в тяхната програма, да се самоопределим. Нищо друго на нас не ни трябва. Няма Русия, няма Америка. Ние трябва да имаме национално самосъзнание и самоопределене. Откъде се обаждате вие? От София се обаждам, благодаря. Ами, мислите ли, че една такава формация на млади хора, каквото е Българското национално обединение, може да има реален политически живот и присъствие в него? Дали ще намерят симпатизанти за това? Абсолютно съм убеден, че ще намерят симпатизанти и съм сигурен, че младите хора трябва да застанат зад тях. Да. Много ви благодаря. Благодаря ви за това включване. Хубави думи. Да, много благодаря на господина, който се включи. Господин Маринов. Да. Искам, понеже преди това си говорихме, нали, за отсичане на дървета. Нали, аз не искам по никакъв начин, нали, нито да говорим за революция, по-скоро нека да я наречем нежна революция. Защото ако отиваме, нали, пред парламента с опите, нали, ще бъдем като тях. И няма да покажем и нищо... Нали, и умните. Макар, че с много хора сме мислили и за съжаление друго решение не може да се намери. Някой казва, че без малко кръвчица няма да се оправят нещата. Аз съм привърженик на нормалните неща, с любов трябва да се случат нещата, и затова нека да бъде нежна революция. И точно заради това смятам, че трябва да има наистина вече. Не говоря лично за себе си или за моите формации, дай Боже да има и други. За мен е важно не нови лица, както някои, нали, и Бареков беше ново лице, но... Бързо изгоря. То беше ясно, че така ще се случи. Говорим за наистина за млади, кадърни хора, експерти, дай Боже, върнали се от чужбина, да принесат своя опит. И трябва да влезне наистина една нова кръв в този парламент. Това не се ли случи, ще си търпиме последствията като народ. Всички. За съжаление. Добър вечер. Добър ден. Ало? Слушаме ли се? Чуваме ли се? Чуваме се. Говорете, да. Господин Колев? Да, говорете. Господин Колев, добър ден. Добър ден. Благодаря за вашия събеседник. Ето ми телефона, предполагам го изписал, обаждам се от Пазаришко. Готов съм да му съдействаме в нашия район тук за структури. Вие имате ли нужда от подобна структура, подобна младежка организация? Не само младежка, това не е. Те младежи са инициаторите, но в края на краищата... Абсолютно. Да. Защо смятате, че трябва наистина вече да тръгнете след млади формации? Защото стига с това статукво. Да, прав сте. Това каза и господин Георгиев, така че телефона ще видим после. На нашия сайт има контакти, така че... Да, аз мисля, че ние сме отворени за всички и написали сме на нашата страница, че сме отворени към всички. Сайт, да, там... Така че много се радвам. Искам да ви кажа, че в Фейсбук и в интернет сме прекалено активни и наистина на ден получаваме доста предложения и в нашия Фейсбук и на имейли, така че се радваме. И то, когато започвате отначало винаги е трудно да завъртиш колелото, но дай Боже да стигнем този лавинообразен ефект, който се надяваме да го случим, защото няма ли обединение? Хубаво е, защото, знаете ли, наистина имаме нужда от нещо малко по-различно.
но нещо по-различно, което да се реализира като идея. Не само да останем на база приказки и красиви обещания. Това вече този филм, както се казва, сме го гледали много пъти. Този надут балон... Крайно време е да сложим финалния надпис. Надяваме се и ние точно за това милеем и се радваме. Много хора ме питаха, добре, вие по какво толкова се различават? Има над 300 и колко формации. Нали, що пък вие, нали? И много се чудих, но единственото отношение е така с една дума, което мога да го кажа, защото ние имаме душа. В нашите политици това липсва. Добър ден! Прекъснала е тази връзка. Все пак, само с душа обаче нещата не се правят. Как вие ще съществувате? Живеем в материални времена. Нека да кажем и това на зрителите. Вие, ако искате да имате успех, това е мое лично мнение, трябва да бъдете пределно ясни и пределно чисти пред зрителите, но ще ми отговорите след като чуеме нашия зрител. Добър ден! Ало, добър ден! Слушам ви. Обаждаме се от София. Да. Това е хубаво, че този човек образува тук тази партия. Тя е образувана 2013, нали? И 14. И 14. И 13 се организираме. Да. Сега я виждам, нали, по телевизията от него. Ама ние видяхме много такива партии. И на Бареков, и на Волен Сидеров, и на Ангел Джамбазки, и всичките говорят против това, против политиката, така. И какво? Влезнат в парламента и си траят. Това е положението. А защо е така? И аз нека да ги опитам. Защо става така? Защото използват така порива на хората. Да. И след това влизат в парламента и почват да се оправят. И се затрайват край. Ето, Бареков си отиде в Брюксел, трае си и нищо не става. А иначе по медиите тук зявика, преди каквото иска. Ма сега не се чува нещо. Нищо. Ето, ВМРО аз бех много голем привърженик против турците, против еди кои си, против това, нали? Против арабите. И нищо, само си говорят и никакво действие не се взима. Да, благодаря ви. Ние не трябва да бъдем против, ние трябва да се опитаме да работим заедно. Казах, че нашата политика е много отворена и специално ние говорим много за голям действия. интерес към вашето гостуване. Дайте да чуеме повече зрители. Добре, нека. Добър ден. Добър ден. Слушам ви. В ефира ли съм? Вече да. Ами искам да кажа на този господин Георгиев, че идеята му е много добра, но трябва да се захване само с младите хора. Изключително с млади хора, и нека да бъде откровен и да каже следното. В България трябва да има българи. Това цигани, турци, ерменци, всички трябва да бъдат българи. Не може циганите така да бездействат, да получават помощи, да убиват хора, да изнасилват вързани хора и така нататък. И нека, когато тръгне на неговото турне, навсегаде, където има събрание, да открие събранията с Шуй Марица. Ние трябва да подигнем духа на българина. Сега ние имаме и химн, с който трябва Ние свириме химна с гайда. Да. Така че... Хубаво е да започваме с... Защото младите хора един ден ще страдат, защото колко млади хора са без работа, как ще формират пенсиите си един ден? Вземете в ръцете България. Благодаря ви. Младите хора. До 30, до 35 години. Благодаря ви, господине. Веднага бързам да отговоря и благодаря много и на неговата подкрепа. Искам да кажа, че може би 80% от нашите членове са до 35 годишна възраст, повече са млади хора. Удовлетворено е желанието на нашият зрител, който другото, което мога да кажа, вие преди малко опуснахте на начална страница на нашия сайт, отгоре точно на нас едно от логото ни е, че бедността е най-голяма форма на насилие. Тази мисъл не е моя, на Махатма Ганди. Бедността е най-висша форма, най-голяма форма на насилие. Така че ясно ни е, че от бедността се пораждат всички пороци. И говорим и за престъпността, която говори човека. Говорим и за
Когато един човек е беден, той няма достоинство, той се чувства унижен, чувства се недостоен. Оттам съответно, най-лоша форма на насилие. Когато човек няма условия за създаване на работа, може би само в столицата хората малко или много са малко по-добре, ние като обикаляме по провинцията, гледката е критична. Тя не е критична, тя е направо трагична. И когато един човек е беден, то всичките тези пороци се отварят само оттам. Ти нямаш възможност да се храниш като хората. На теб организмът ти е отровен. Когато той ти е отворен, теб мислите си ти отворени. Ти мислиш само за едното съществуване, само за битовизма. Ти нямаш възможност да се развиваш, да твориш и така нататък. Добър ден. Всичко. Все още. Добър ден. Слушаме ви, откъде се обаждате? Аз си позволя да изкажа малко по-радикално мнение. Поздравявам господина за партията, но доколкото знам, в България има регистрирани между 300 и 400 партии, от които само 4-5 ли са български. Аз питам защо не седнат всички лидери на партии да се обединим като българи. Ще цитирам част от поезията: богати и спарите, жената с иглата, учени и сума. Ами ние сме се пръснали, трябва да върнем историята 600-650 години назад. Тогава братята Шишманови се делят България и малко го споменаваме, но в определен момент започват да работят един срещу друг. Добротица в днешния Добрич, тук в юго-западна България също е имало и държавата е била разделена на части и турците са минали много лесно през нас. Дали не се повтарят нещата? Откъде се обаждате вие? Прекъсна на тази връзка. Много е важно да знаем откъде се обаждат, защото да видим какъв е интересът към вашата партия. Накратко отговаряйте, тъй като... Прав е, защо не се обединим? Защото аз стигнах до извода, че както се казва така приказката, много вождове, малко индианци. За съжаление, всеки иска да си бъде лидер на неговото си движение, на него си. Но не напразно казах, че около 12 неправителствени организации искат в момента да влязат при нас с тяхната структура. Постепенно ще започваме да ги обявяваме на пресконференции, просто нарочно забавяме. Значи те идват със своите структури. Ние сме отворени и към политически партии, но държа да подчертая към политически партии, които досега не са били във властта. Добър ден. Ало? Ало? Да, слушам ви. Откъде се обаждате? Обаждам се от София. Да. Поздравявам вас и вашия гост. Прекрасен е. Да. Знаете ли, участвал съм в едни протести неплатени преди много време. Това беше много важно, неплатени. Да се подчертая. Да, и така тези млади хора, които беха душата на протестите, много ми харесваха и си позволих да коригирам един техен девиз. Много сме, силни сме. Да ги помоля да включат и умни сме, защото ще им трябва. Тези млади хора чувам, че имат душа. Прекрасно. Но наистина ще им трябва и ум, защото толкова коварства има във властта, че непременно ще се опитат да ги препъват. Това е. Как ще реализирате намеренията си без да ви препънат? Вече на мои активисти им разследват фирмите, от до започнаха нервите, вече притесненията, започнаха и да привикват някои от моите хора, откъде са ни финансиранията и така нататък. Ние не сме тръгнали да слагаме билборди навсякъде. Нашите финансирания са скромни, колкото да отидем до даден град и да платим едно читалище 50 лева или 100. Там в провинцията не са скъпи. Тъй, че, но откъде са финансиранията? Много е важно да знаят хората. Имаме бизнесмени при нас, които всеки от неговия си джоб вади нещата, които
са нужни. Които могат да си позволят. Да, това е хубаво. Ние, както виждате, не правим кампании за милиони. Не сте минали 1% бариера, за да получавате държавна субсидия. Какво ви е мнението за държавната субсидия към политическите партии в парламента? Ние не сме нормална държава. Ако бяхме нормална държава, на никой нямаше да го интересува дали някой се води в лъскав Мерцедес, дали взима 11, 12, 50 лева. Да, определено в условия на криза е грешно да постоянно напоказно с ама тази година си купили от най-новите Мерцедеси, от най-новите за такова. И в тази немотия и хората се чуват днес как да си купят едно кисело мляко и един хляб, нали, и ти да парадираш с тези неща, е вредно. Иначе, да, и навсякъде в чужбина хората депутатите, магистратите се возят с лъскави неща. Благодаря. Да чуем още един въпрос. Как се казва, е грехота. Добър ден. Добър ден, господин Колев. От София се обаждам. Защо ми се струва, че господина просто иска да влезе в парламента? Нароиха се 1000 партии, все патриоти, всички плагиатстват от Волен Сидеров и от Атака и всичките правят, че Атака не съществува. Чакайте сега, вие изкарахте всички плагиати, не е така? Има си хора, които... Да, и Минчо Христов, който води предаване, той също плагиатства по отношение за водата. Този въпрос беше разискван от госпожа Магдалена Ташева. Всички се крият. Има една патриотична партия в България и това е партия Атака. Защо не се обединят и наистина много късно се сетиха. До кога ще търпиме 1200... Колко партии са? 500 ли станаха вече? 300. Всеки иска да влезе в парламента и вече там ще забрави какво е говорил, какво е правил. А кой прави нещо? Господин някакъв протест да е направил срещу нещо си, срещу партията ДОС. Какво става? Всеки се мълчи и заобикаля, но искат власт. Това е. Ваня Левашка се казва. Благодаря ви, госпожо Левашка. Тя каза нещо хубаво. Трябва да се обединявате. Разбирам болката на жената. И това е нашата болка и за съжаление това е един патологичен модел. Всички обещават, като влезнат в парламент и забравят за обещанията си. Да. И нормално е да има и това съмнение. Затова на нас се пада много тежката задача те първа, защото с това доверие на българския народ толкова много се спекулира, че вече е много трудно и на нови хора и достойни. Има нещо друго. Ето, тя е привърженик на партия Атака. Да, лошо няма. Да. Защо, например, те ни обединиха по-голяма част от хората да влязат в парламента много хора от тази политическа формация, които да имат решаващо значение при вземането на закони, при определението на нормативни документи и така нататък. Аз това си чудя винаги, нали? Хубаво, идеите, хубави, но когато сте само 10 човека, както и други формации по-малки, нищо не може да се направи. За съжаление е така, но пък нека да напомня на политиците, които ни гледат, че понякога малкото камъче преобръща каруцата. Вие ли сте? Надяваме се. Добър ден. Добър ден. Слушаме ви. Николай Колев иска да разговаря. Говорете. Господин Колев, здравей, Ангел Балбанов се казвам. Искам да ви гостувам на прекрасното предаване на тема бездействие на изпълнителна власт, корупция, съдебна система. От 1982 година с теб се познаваме от TV7 още. Да, благодаря. Трябва да се обадите в работно време, за да се чуеме и да се оговорим. Благодаря ви. Бездействие, изпълнителна власт. Много се натрупаха проблемите. До така степен се натрупаха и нагнетиха, че и на нас ни писна да гледаме как политик без над бащино ми огнище. Това да. Аз самия съм актьор по професия, по неволя се захванах с политика. Нито съм завършил в някакви школи, нито пък това ми е било мечтата. Напротив, понеже кой ако не ние и кога ако не сега, да, решихме, обединихме се и затова реших малко така отстрани попрището ми. Добър ден. Добър ден, господин Колев. Слушам ви. Безпокоя ви от Бургас. Да. Аз съм жена на възраст, много видяла и припатила и при соца и сега.
за прехода, който няма да свърши не знам кога. Поздравление към вас и на господина, който е учредил тази нова Господин партия, Георгиев. официално. Тя е вече на 2 години, обаче ние решихме сега не се е давала на Да. хоризонта официално, чрез Да. медии. Ние за първи път виждаме лидери. Да, отначало имаше медии, поспряхме една година, с това се занимавахме с структури през тази една година. Поздравление, млади хора да се явяват на хоризонта, но нещо ме смущава във всичко, което господина каза, и то е следното. За какво говорите? За неправителствени организации, които желаят да членуват при вас? Ами тези неправителствени организации всъщност блокираха нашата държава, господине. Повярвайте. И ако вие пък официално ги легитимирате, аз не виждам как ще просперирате и ще чакате някаква подкрепа от страна на хората. Хубаво е така да огледате добре нещата, моя съвет специално като жена на възраст. И повярвайте, ще допуснете генерална грешка, ако го направите това. Благодаря. Само да не бъда разбран погрешно. Под организация и движения, повечето от тези движения са патриотично настроени. Те не са Хелзинския или Америка за България. Така че дори, нали, не искам да съобщавам имена, но има и такива, които, нали, сме оговорили, нали, примерно Движение за източно православие и така. Да. И други, нали, но в този ред на мисли те в никакъв случай не са противовес с нашия устав на нашата партия, както е идеята за промяна. Говоря за такива организации и движения. Вие видяхте, че в Русия бяха забранени. Да, но дори ето едно от логото, с които, нали, една от движенията, което е пак БНО, както съкръщение на нашата абревиатура Българско национално обединение, само че пък те са Не, те са български наказателен отряд. Така ли? Те са просто движения, които не са се регистрирали, но са движения с техните си структури. За такива организации говоря, а не за така, че жена просто не го поясних. Не, ма вие тепърва тръгвате, явно ще изчистите доста неща по пътя си. Да, без метлата няма да станат неща. Добър ден. Добър ден, господин Колев. Слушаме ви. Сега, уважавам вашия гостинин, защото той буквално пресъздаде плана Сидеров. Да. Буквално като започна да говори във всеки един пункт, в който му бяха зададени въпроси. Сега, до 35 години, ако ви кажа, че познавам хора, които казват, че изобщо нищо не ги интересува от тая държава, просто не знам дали е уместно. Не знам какви хора има там, какви са тия неправителствени организации, но моята идея е, тъй като ще ви кажа, аз съм симпатизант на Атака. Да. Аз не съм членувала през живота си в никаква масовка, но просто симпатизирам и гласувам за Атака. Мисълта ми е, защо не си подадат двете десници, тези млади хора, които са се събрали, Волен Сидеров и господин Георги Георгиев, страшно ми харесва името, и оттам нататък заедно, като едно обединение, да превземат парламента и да започнат да оправят тая държава. Най-вече няма нужда да се строи граница там между Турция и Гърция. Ами такива, които що горе се водят малко безработни в момента, да сложат по трима в едно гнездо през 50 метра с картеча и оттам нататък ще забравят всички къде е България, камо ли и границата й. И тогава почваме да си оправяме нашите вътрешни неща. Крайно време е. След като има и млади хора, има и хора и с опит, и с знания, и да започнем заедно общата борба. Благодаря ви, госпожо. Благодаря ви. Остават ни много малко минути да отговорите на нашата зрителка. Ще го повторя. Ние търсиме подкрепа. Да, имаме нужда от обединение. Отваряме вратите си към всеки, който не е бил досега в политическото статутство. Затова нашите врати ще бъдат затворени за всеки един, който е бил. Няма да казвам дали ми е добро мнението за Атака или не, но след като толкова години и те не направиха нищо, така че само това мога да кажа. Ние търсиме нашата помощ, но сред всички хора, сред българския народ, а не сред политиците.
Аз искам да ви благодаря. Не можахме да говорим за актьорството, за другите неща, които сте правили, но това пък е знак, че ще се видим в най-скоро време да продължим този разговор. Благодаря ви, успех на новата политическа формация. Видяхте, че интересът към вас е голям от страна на зрителите. Обадиха се приятели на предаването от цялата страна. Благодаря ви. И тъй като говорихме много и за интересни неща, един парадокс. Вие знаете, господин Георгиев, че в четвъртък може би ще се реши билета за градския транспорт в София да стане 1,60 лв. Обаче в Търговище не можете да си представите какво е станало. 4 стотинки ще струва билетчето за междуселищна линия. Това са решили превозвачите, като имате на предвид, че става въпрос за транспорт извън границите на града. Участвали са няколко до село Момино в надпреварата, чета набързо, защото и времето ни изтича за тази част, като са предлагали, най-голямото предложение е било 35 стотинки, средното 14 и е спечелил този, който предлага 4 стотинки. Човекът е изчислил, че субсидиите, които се дават от общината за тази линия, ще му бъдат достатъчни да дава заплата на работниците, да поддържа автобусите, едва ли са колко са, не мога да ви кажа, и 4 стотинки на пътуващите. Ами, мога само да коментирам с... Ясно е, че това е пълен абсурд. При условие, че паднаха горивата. Да. Е пълен абсурд, почти да не кажа двойно. То е ясно, че и левче е достатъчно като приходи. То проблема по-скоро беше събираемостта и постъплението, но мога да кажа само така, че това стригане на хората и мъчене по всякакъв начин да му вземат париците на бедния човек, било то данъци, било то коствени неща и така, както казваше баба ми, Бог да я прости, тъмън се научи магарето да не яде и то зета умря. Това ще стане и с българския народ. Благодаря ви много за гостуването. Сега ще излъчим рекламите, след това са новините и продължаваме отново от нашето студио.